Михаил Рангелов, директор медии във форума за балкански транспорт и инфраструктура. Здравейте! Здравейте! Какво ни показват данните за резултатите на тол системата и въведената с нея реформа до момента? Ами данните, които показват, бяха изнесени, показват, че България за пореден път хора, които нищо не разбират от темата, се намесиха още преди години, когато предупреждавахме, че като неправителствена организация, че тази тол система, която се предвижда, няма да може да заработи в България. Данните вече го потвърждават. Това, което просто един мога да кажа с данните, е, че и с и без тол системата постъпленията в бюджета щяха да са същите, но вече с въвеждането на тол системата имаме много повече разходи, които са свързани не само с самата тол система, те са свързани с назначаването на няколко сотни, мисля, 400 човека инспектори. Има неща, които са доста обезпокоителни, като това, че пътната агенция и в частност тол управлението, които по закон трябва да поддържат и да експлоатират тол системата, казаха, че не могат да извършат тази дейност без конкурс, без нищо. Се предвижда да се дадат допълнително пари на фирмата производител на системата Капш, без договор, само с анекс. Това е предполагам, че което беше причината на депутатите от опозицията да поискат пълен одит. Самата тол система, още от самото си стартиране, беше така предвидена, не беше съобразена с това какво очаква Европа. Не бяха взети под внимание добрите примери на съседните държави, като например Турция, включително и Сърбия, които въведоха евтини, но за сметка на това ефективни тол системи. И това, което в момента ние имаме, че имаме една скъпа, технологично сложна и явно неефективна система за събиране на пътните такси. Това, което може да кажем, че за поредна година тези, които рушат пътищата, те ще плащат много по-малко, отколкото останалите. Тоест, не се изпълнява нас принципа за мърсителя и рушителя плаща. Тези от нас, които си плащаме винетки, ще плащаме за поддръжка на пътищата много повече от тези, които ги рушат камионите. Но сега не може да се сърдим на автомобилните фирми, не от този, който изяжда зелника, от този, който му го дава. Да ви разбирам, че корона кризата в случая, по ваше мнение, няма никакво отношение към тези несъбрани или поне не в размера, в който на правителството му се искаше такси от тол системата? Ами, да, коронавирусът дори да има някакво отражение, така е, че хората консумират. Това, че заведенията не работят, не означава, че транспортните фирми са престанали да превозват продукти и така нататък. Но просто самото покритие на тол системата, самото ограничаване, това предизвика ниските приходи. Това, което времето премиера Борисов каза, пускайте печатница за пари, и това не е печатница за пари. Просто разходите изяждат приходите. В такъв случай какво трябва да се случи в бъдещето на тол системата, така че да бъдат оправдани тези планове, да се постигнат тези над 1 милиард лева годишно приходи, които се очакваха и за които се говореше? Значи на първо време трябва да влезе Сметна палата, но това трябва да бъде независима проверка. Трябва да влезе според мен и прокуратурата, да се види защо при едни, защо такива задания бяха сложени на тол системата, защо беше избран без обществено обсъждане този вариант на тол системата, за да мога да се похвалим с най-уникалната и най-сложна тол система, при положение, че може би след няколко години Европа ще поиска да уеднакви тол системите отново, ще трябва да променяме нещата и тези пари, които бяха дадени, много да бъдат давани. Споменахте добрите примери. Как стоят нещата в другите европейски страни с тол системите? Кои са добрите примери, които можеше да приложим и у нас? Това, което аз не мога сега сегашното ръководство на МРРБ да го обвинявам, но това беше по времето на
Лиляна Павлова, тогава имахме и срещи с техни експерти. Това, което беше предвидено, не е точно тол система. Тол системата представлява част от пътищата, които така са най-предпочитани, да може да бъдат избрани от превозвачите, от които и да са, включително да са от шофьорите, защото тол системата на Запад е за всички превозни средства. Но човек може да има избор. Дали да пътува по хубавата магистрала, бързо, безпрепятствено, за сметка на това да си плати, или да избере по-бавен регионален път, през който да мине, но това да стане за сметка на по-ниската цена. Разбира се, превозвачите биха избрали, говорим за магистралите и за пътищата първи клас, биха избрали да си плащат, но да стигнат по-бързо. И това, което ние им казахме в началото, че тол системата трябва да бъде приложена само за магистрали, евентуално за част от първи клас пътища, това по времето на Лиляна Павлова беше решено, че трябва да бъдат магистрали, първи клас, втори клас и трети клас включително пътища, които на практика биха създали една нова система, но биха създали едно покритие 55% и нагоре на тол системата, при положение, че в Европа няма, не само в Европа, в целия свят, няма повече от 18% покритие на тол системата. Другата голяма грешка, която беше направена, че бяха разделени от една страна да има винетки за автобуси и за превозни средства под 3 тона и половина и да има тол такси за превозни средства над 3 тона и половина. Това допълнително усложни системата. Така противопостави двата лагера на тези, които са с винетки на тол системи. Всъщност най-просто решение беше да се въведе тол система само за магистрали за първи клас пътища, да бъдат отменени винетките и да бъдат събирани допълнителни приходи. Например, ние бяхме предложили това да стане чрез акцизите върху горивата. И това ще се бъде проста система. Нямаше да има нужда от стотици милиони годишната поддръжка. Само за пример, системата в Турция, която работеща тол система от години, поддръжката излиза около 10 милиона евро годишно. Да, а при нас сега предстои и нов 5-годишен договор с австрийската компания Капш, която обслужва тол системата. И отново тук критиката на опозицията е, че се върви към по-скоро модел на концесия, отколкото управление от страна на държавата. Но това всичко в крайна сметка ще провери и Сметната палата с аудитирането на тол системата, което предстои. След малко ще поговорим и за модернизацията на железопътния транспорт у нас. Но преди това да видим кои са последните иновативни решения, въведени от БДЖ. БДЖ пусна в движение първите нови локомотиви на Siemens 3 дни преди коледните празници. Заедно с тях в състава на влаковите композиции влязоха и 4 рециклирани вагона. Те обслужват най-дългите линии – София-Варна-София и София-Бургас-София. 80-тонните локомотиви на Siemens SmartTron, кръстени Аспарух и Тервел, развиват скорост до 160 км в час, но дали са в състояние да ги достигат по българската железопътна инфраструктура? Не са необходими такива скорости от порядъка на 200-250. С 160, дори с 140 км и организация, т.е. колко спирки. Между прочим, има доклад доколко е необходимо да повишаваме скоростите от гледна точка на спестеното време. В смисъла на това е да спестим време. В полза на пътниците БДЖ пусна и първата по рода си у нас интерактивна карта. Тя показва в реално време къде се намират влаковете и изпълняват ли на време разписанията си, както и с колко време закъсняват. Внедряването на нов подвижен състав не е панацея, която ще реши проблемите на БДЖ. Тоест, тук е необходимо да се погледне и върху инфраструктурата, върху организацията на движението и да не забравяме така наречената интегрирана система за продажба на билети. Това, което при въздушния транспорт е внедрено и работи. Да, случват се по някой път да има дублиране на места, но това са по-скоро изключения от общото правило. Тоест, само внедряването на нов подвижен състав няма да реши проблема на БДЖ и привличането на пътници към тази услуга.
Влаковете закъсняват не само заради ненавременните връзки по маршрутите. В последно време зачестиха и посегателствата над влаковете и машинистите. За първите 10 месеца на годината са регистрирани 65 случая на хвърлени предмети по влакове, като трима служители на локомотивния персонал са пострадали. Господин Рангелов, миналата година Министерството на транспорта публикува програмата за развитието и експлоатацията на железопътната инфраструктура за 5-годишния период между 2020 и 2024 година. Какво предвижда програмата за развитието на ЖП сектора у нас? Това, което програмата предвижда, е преди всичко развитие на инфраструктурата по основната тенти мрежа, която минава през България. Това, например, са линията София до Пловдив, Свиленград. Това са връзката с Македония. Това са 4 или 5 линии. Нали, Видин-Кулата, Драгоман-Сръбска граница, София-Гюешево, София-Мездра-Горна Оряховица, Русе-Димитровград. Освен това имаме и още няколко направления, които са част. Това са Русе-Варна, Горна Оряховица, Варна, Карнобат и Синдъл. Това, което беше хубаво от плюса за инфраструктурата от епидемията от коронавирус, че бяха отделени допълнителни средства, за да може да се подсили тази инфраструктура. Така че това, което колегите от Държавна компания Национална железопътна инфраструктура предвиждат, това е обновяване преди всичко на технологиите по жепелините в северната част на страната, тъй като не е тайна не само в железопътния и в автомобилния транспорт. Северната част на България изостава в доста сериозна степен от южната част. Така че имаме въвеждане на нови технологии в управлението на инфраструктурата. Предвижда се и строителството на интермодален терминал в Горна Оряховица, който така доста беше обсъждан. Преди всичко заради самия факт, че се намира в център, който преди всичко на пътнически, не на товарни източници. Но въпреки всичко това е един голям плюс, тъй като това е втория интермодален терминал след този, който беше построен в Пловдив. Това е бъдещето. Какво представляват тези интермодални терминали? Това са точно центрове за преминаване от един на друг вид транспорт, което би обличило, например, големия трафик, който се събира по КПП-тата. И това намалява пътуването на товарите и се използват предимствата на различните видове транспорт, като се комбинират преди всичко железопътен и автомобилен транспорт. Разбира се, програмата така е амбициозна, но се спъва от доста неща. Преди всичко неща, които се нуждаят от решение на законодателно равнище. Така приложена и изпълнена програмата в следващите 5 години, какви ефекти и резултати ще даде? При всички положения биха се увеличили скоростите на пътуване. Както и професор Арнудов каза по-рано, ние нямаме за само цел да постигаме скоростите, които са в Франция и в Япония. Първо, защото при нас отстоянията са по-кратки. И при нас, едни скорости от порядъка на 160 км в час са напълно постижими. В близките няколко години може да има такава линия, най-вече до турската граница, защото от другата страна всъщност Турция също строи високоскоростна ЖП линия. И аз няма да се очудя, ако един от така най-прозвичните ефекти бъде след примерно 4-5 години да мога да стигаме от София до Истанбул на пазар за много по-малко време, отколкото сега, с средна скорост около 160 до 200 км в час, защото турската част предвижда скорост от 200 км в час. Това, което всяка една инвестиция в железопътния транспорт се възвръща.
Много ви благодаря за този коментар. Това беше Михаил Рангелов, директор медии в форума за балкански транспорт и инфраструктура, с коментар за резултатите от тол системата и плановете за развитие на железопътната инфраструктура в България.